22 април 1915 г. Град Ипър, Белгия. Немците отварят около 5730 цилиндъра и освобождават приблизително 168 тона хлор. Жълто-зелен облак, по-тежък от въздуха и висок между 6 и 10 метра, се приближава към позициите на френските колониални части, включително алжирски подразделения и канадски сили. На Западния фронт това е нещо невиждано. Мъгла, която убива за минути. По-рано, през януари 1915 г., германците правят неуспешен опит за газова атака на източния фронт, но студът не позволява ефект. Сега резултатът е по-различен. Въздействието на хлор върху войниците е ужасен. Газът прониква в белите дробове, предизвиква силна кашлица, сълзение и парещо усещане в очите и гърлото, а при вдишване на по-големи количества може да доведе до задушаване и смърт в рамките на минути. Очевидци описват настъпващия облак като жълта стена. Войниците на френската и канадската страна са парализирани от облака. Мнозина се задушават, падайки в паника или опитвайки се да избягат. Очите им се пълнят със сълзи, гърлата горят, а белите дробове се свиват от газа. Позициите се изпразват почти мигновено. Окопите остават празни, а всяка съпротива бавно се разпада под натиска на химическата атака. Фронтът е пробит около 6 км. Немците напредват и заемат част от изостаната територия, но заради липса на резерви и изненадани от мащаба на успеха не успяват да развият пробива. Шансът за дълбоко настъпление е частично пропуснат и фронтът постепенно се стабилизира. Между 1000 и 1200 души загиват почти веднага, а между 7 и 10 000 са ранени. Част от тях умират по-късно от усложнения. Немски войник пише в писмо, в което разказва: След малко газът се разнесе и ние преминахме покрай празните газови бутилки. Всичко, което видяхме, беше абсолютна смърт. Нищо не беше живо. Всички животни бяха излезли от дупките си, за да умрат. Навсякъде имаше мъртви картици, плъхове и мишки. Когато стигнахме до френските линии, окопите бяха празни, но на половин миля напред телата на френските войници бяха навсякъде. Сцена, която беше трудно да се приеме. После забелязахме няколко англичани, безжизнени, опитали се да поемат дъх, но вече покосени от газа. Някои бяха се самоубили. Конете все още в обора, кравите, пилетата. Всичко, абсолютно всичко беше мъртво. Дори насекомите бяха мъртви. Това бележи началото на масовата химическа война на Западния фронт. Но как се стигна до тук? През 1914 г. войната започва с бързи настъпления. Германският план предвижда бърз удар срещу Франция и превземане на Париж. Офанзивата е спряна при първата битка при Марна. Следва така нареченото състезание към морето, опит на двете страни да се заобиколят взаимно от север. До края на 1914 г. линията вече се простира от Северно море до Швейцария, стотици километри окопи и телени заграждения. Настъпва стратегически застой, в който нито една страна не може да постигне решителен пробив. Именно в тази безизходица германското командване търси ново средство за пробив – химическото оръжие. Фриц Хабер е един от водещите германски химици. През 1918 г. получава Нобелова награда за синтез на амоняк, процес, който позволява масово производство на торове и променя световното земеделие. Спасява милиони от глад. По време на войната той оглавява германската програма за химическо оръжие. Не само разработва идеята, но настоява за използването й и присъства при първата масова атака при Ипър. Под негово ръководство германската армия внедрява последователно хлор, фосген и през 1917 г. иприт или горчичен газ. 10 дни след атаката съпругата му Клара Имарвар, която също е химик и е убеден пацифист, се самоубива с неговия пистолет. Много историци свързват решението и с отвращението и към химическата война, макар да съществуват и други лични обяснения. На следващия ден Хабер заминава отново за фронта. Личната трагедия не спира развитието на газовата програма. Обратно на фронта, войниците трябва да оцелят от това ново оръжие. Канадските части импровизират защита, поставят върху лицата си платове, върху които уринират, тъй като амонякът частично неутрализира хлора. Това е една от първите примитивни форми на противогаз. Малко след това британците въвеждат Black Veil Respirator. Това е тънка марля, напоена с химикали, която покрива лицето и шията. Тя е по-добра от нищо, но е мъчителна. Бързо се намокря от пот и дишане, става тежка и ограничава въздуха. Следва хипохелмет. Това е платнена качулка, покриваща цялата глава, с малки прозорчета за очите и химически филтър.
Тя е малко по-ефективна срещу хлор, но истински кошмар. Гореща е, също ограничава зрението и слуха. Прозорците се запотяват моментално, дишането става тежко и мъчително, а в паника войниците я свалят и умират за секунди. Газовата война вече е реалност. След ИПАР, химическата война става част от арсенала на всички големи сили. Започва надпревара в разработването на нови бойни газове, която до края на войната ще порази стотици хиляди войници. През септември 1915 г. британците опитват да отвърнат при атаката при Луус. Те пускат около 140 тона хлор срещу германските позиции, но вятърът се обръща. Част от газа се връща към британските окопи. Някои войници са обгазени и настъпва объркване в първите минути на атаката. Смъртните случаи са сравнително малко, но има доста пострадали. Това показва, че използването на газ от цилиндри зависи от посоката на вятър. Германците преминават към нов метод. Газът вече се изстрелва с артилерийски снаряди. Това позволява по-точен удар, първо с хлор, а след това с още по-смъртоносен газ – фосген. Фосгенът, или по-познат на фронта като тихият убиец. За разлика от хлора, който се вижда като жълто-зелен облак и дразни веднага, фосгенът е почти невидим. Той е безцветен и с много слаба миризма, леко наплесен или мокро сено. Това го прави много по-коварен и по-смъртоносен. Смята се, че фосгена причинява около 80 до 85% от всички газови смъртни случаи през Първата световна война, приблизително между 80 и 90 хиляди души. Първата му масова употреба е на 19 декември 1915 г. при ИПАР. Както хлорът, така и фосгенът са по-тежки от въздуха. Това означава, че се задържат ниско, пълзят по земята и се събират в окопите, бункерите и ямите, точно там, където войниците търсят прикритие. Но докато хлорът предупреждава с видим облак и силно парене, фосгенът често остава незабелязан. Поради по-слабия първоначален ефект, някои войници оставали по позициите си и дори си мислили, че този път газът е по-слаб. Фосгенът не действа веднага. Войникът може да вдиша смъртоносна доза и първите часове почти да не усеща абсолютно нищо сериозно. Леко дразнене или леко стягане в гърдите. Проблема идва най-често между 12 и 24 часа, а някой път симптомите се проявяват и след 48 часа. Тогава започва истинска катастрофа. Развива се остър белодробен отток. Симптомите са тежък задух, хрипове, синкави устни, усещане, че гърдите са пълни с вода. Смъртта идва бавно и мъчително, често между 1 и 3 дни. Това прави газа изключително брутален. Ето как го описва и британски войник от Първата световна война. Нищо не се усещаше в началото. Въздухът изглеждаше обикновен и хората си мислеха, че опасността е преминала. Някои дори свалиха маските си. Часове по-късно започна кашлицата. Първо лека, после неукротима. Дишането ставаше все по-тежко, сякаш гърдите се пълнят с вода. Някои започнаха да се давят, без да има видима причина отвън. Това беше моментът, в който разбираш, че газът вече е вътре в теб и няма как да го спреш. За да увеличат ефекта, германците често смесват фосгена с хлоропикрин. Това е повръщащ газ, който причинява силно гадене, повръщане и сълзи. Той прониква през ранните филтри и кара войниците да свалят маските си за секунди. И точно в тези секунди те вдишват фосгена. Така една атака с два газа става двойно по-смъртоносна. Единият те принуждава да свалиш защитата си, а другият те убива. Ранните британски маски като Black Veil Respirator и хипохелмет почти не го спират. Фосгена прониква директно през филтрите им. Едва през 1916 г. се появяват сериозни подобрения. Немците първи правят гумена маска с клапани и филтърна кутия, а малко след това британците въвеждат Smallbox Respirator. Това е тяхната версия с отделна филтърна кутия, която може да неутрализира фосгена, ако се постави на време. Тези маски са огромна крачка напред. Спасяват хиляди животи, но само ако се сложат в първите секунди. Филтрите имат ограничен капацитет и при висока концентрация на газ могат да се наситят сравнително бързо. Дишането остава тежко, стъклата се запотяват, а в паника много войници ги свалят и това често се оказва фатално. Слагането на маската изисква желязна дисциплина и моментална реакция. Войниците имат едва няколко секунди, за да я поставят правилно. Те са тренирани в газови камери и на фронтови учения. Спокойно дишане, проверка на опътнения, смяна на филтри на време, без абсолютно никаква паника. Най-често са разбирали, че има газ по звукът на снаряда. Газовите снаряди са издавали по-глух и мек звук, различен от типичният остър трясък на експлозивните. Понякога усещали и леката миризма на мокро сено, но често било вече късно. Въпреки че фосгенът е изключително брутален и смъртоносен, неговата най-голяма слабост от военна гледна точка е забавеното му действие.
В много случаи войниците не усещат веднага, че са обречени на смърт. Те остават в състояние да се движат, да говорят и дори да продължат да изпълняват заповеди в продължение на часове и дори дни. Именно това забавяне прави оръжието по-малко ефективно в тактически план, защото не изважда войниците незабавно от строя. В контраст с това се появява и притът. Газ, който не разчита само на дишане и може да порази войника много по-бързо и много по-брутално от всичко до момента. Ипритът, известен като горчичен газ, всъщност не е истински газ. Това е мазна жълтеникава течност, която се изпарява и образува токсични пари. Първата му масова употреба е през юли 1917 година отново при ИПАР, използван от германските сили. Той не убива веднага, но атакува всяка част от тялото, до която се докосне. Ипритът също е по-тежък от въздуха и се трупа ниско в окопите, където войниците са най-уязвими. Уврежда клетки и ДНК, което обяснява дълготрайните и тежки последствия. Той се изстрелва чрез специални артилерийски снаряди, пълни с течността. При експлозията тя се разпръсква на капчици, които бързо се изпаряват и образуват токсичен облак. Тъй като също е по-тежък от въздухът, газът остава ниско и се движи по формата на терена, атакувайки окопите и долините. Войниците, стоящи ниско, са изложени на високи концентрации дори при лек вятър. Противогазите предпазват белите дробове, но не защитават кожата и очите. Ипритът прониква през дрехи и платнени униформи, особено ако са влажни, и причинява болезнени химически изгаряния и мехури. Той замърсява терена и остава токсичен седмици след атаката, правейки целите сектори опасни за продължително време. Той не убива бързо, но е брутално инвалидизиращ. След няколко часа се появяват мехури, изгаряния и болка по кожата. Очите се подуват и се развива парене, което може да доведе до временна или трайна слепота. Симптомите настъпват закъснително, което означава, че войниците често не осъзнават веднага, че са били изложени. Фокусът на този газ е инвалидизация и деморализация. Той пробива духа и тялото, правейки войниците негодни за служба. Докато фосгенът убива тихо отвътре, ипритът разрушава отвън навътре. Първите опити с други газове показват, че смъртта е бърза, но ефектът върху бойната готовност е ограничен. Ипритът решава този проблем, като оставя следи, страх и трайни увреждания. Вера Бритейн, медицинска сестра по време на войната, описва ужасните ефекти. Иска ми се хората, които така лекомислено пишат за тази свещена война, и ораторите, които непрекъснато повтарят, че трябва да продължаваме, без значение колко дълго ще трае войната и какво ще ни струва, да можеха да видят един случай, дори само един, на Иприт в ранните му стадии, да видят горките хора, изгорени и покрити с мехури, с огромни гнойни мехури с цвят на горчица, с слепи очи, понякога временно, понякога завинаги, всичко лепкаво и слепено, винаги борещи се за въздух, с гласове, едва наподобяващи шепот, казващи, че гърлата им се затварят и че знаят, че ще се задушат. Смъртността от иприта е значително по-ниска от тази на фосгена или хлор, но броят на тежко ранени и инвалидизирани е огромен. Газът причинява страх, страдание и трайни физически и психологически ефекти. Оцелелите имат хронични белодробни заболявания, постоянни белези, трайна слепота и повишен риск от рак. Посттравматичният стрес остава десетилетия след войната. Ипритът не просто ранява, той осакатява. Той остава белези, които не се забравят. Той превръща окопите в истински жив ад, където всяка капка, всяка вдишана частица може да промени живота завинаги. Това е газът, който не убива веднага, но унищожава всичко бавно и сигурно. Въпреки ужаса, който всява, химическото оръжие не е най-смъртоносното средство на Първата световна война. Артилерията и картечниците отнемат многократно повече животи, но газът заема друго място във войната. Не като най-ефективното оръжие за убиване, а като едно от най-бруталните средства за страх, паника и разрушаване на човешкия дух. Хлорът, фосгенът и ипритът не просто убиват, те изгарят, задушават и ослепяват. Много от оцелелите никога не се възстановяват напълно и носят белезите му до края на живота си. Този вид война оставя след себе си не само жертви, но и травма, както физическа, така и психическа, която надживява самия конфликт. След войната международната общност приема Женевски протокол, с който се забранява употребата на химически и биологични оръжия във война, но въпреки това в последвалите конфликти те не изчезват напълно и продължават да се появяват отново и отново.
В крайна сметка Първата световна война не просто променя начина, по който се води война, тя показва колко далеч може да стигне човек, като границите на нормалното вече не важат.